във всички обвинения лично към мен беше във всички земни грехове, каквито може да има. Даже от трибуната на Народното събрание Андрей Луканов призова цели български. Той каквото има да каже нещо за този допустително Живков, да го каже. А от Народното събрание. Така че помия се и след достатъчно върху мен. За съжаление, това не даде резултати, тъй като това беше една вандалщина организирана, за да може да започне разграбването на България. И то започна. По време на тази вандалщина започна разграбването на България с участието на креатурите на Горбачов. Той продаде социализъм и Варшавския договор и всичко продаде на Запад. Не го продаде, а го подари. Подари го, така да се каже. И въпреки моята съпротива, известно, че аз съм един от генералните секретари и държавен глава тогава, аз съм излезох против тия негови преустройки и сам мисли да да продаде Варшавския договор, шеф организацията, въобще социалистическата общност. Аз се борих достойно. Не можеше една страна, това число и България, да направи заводи. Въобще, като следи през останалите страни. Аз съм оптимист и вярвам, че ще се намери изход. И трябва да се намери изход. Българският народ ще намери изход.